Толкова е топъл, че чак пари. Не заради греене в процесора обаче. Това в ръката ми е Motorola Moto E трета генерация. Ако копирате името на модела и дадете търсене в Google, едва ли ще намерите много информация за него. Само няколко снимки и технически характеристики. Всъщност той е толкова нов, че това ексклузивно видеоревю е първо не само за България, но и в световен мащаб. Всъщност телефоните, които часове след световната премиера на Moto E трета генерация дойдоха при нас за тест, са два и са почти еднакви. Разликата е в цвета – бял и черен. Но ако при други смартфони сме свикнали различен да е цветът само на задният капак на устройството, то тук различни са още лицевата част и дори периферната лайсна. Така реално като визия двата телефона са доста различни и ще успеят да покрият по-голям кръг от типове потребители – мъже, жени, подрастващи и възрастни. Формата на Moto E трета генерация е преобладаващо заоблена, което го прави удобен за държане както в една ръка, така и при хоризонтална работа с две. Затова допълнително помага и материалът, от който е направен задният капак. Това не е обикновена пластмаса. Пластиката има релефно покритие, наподобяващо гума, което не позволява приплъзване. И факт, по него както при бялата, така и при черната версия, следи от пръстови отпечатъци не личат толкова много. Независимо, че телефонът е представител на бюджетният клас, той изглежда премиално. Например, ако свалим задният капак и погледнем споменатата преди малко лайсна, ще забележим, че тя е с метализирано покритие. Тоест, ще бъде къде-къде по-устойчива на амортизация от повърхностно боядисаната пластмаса, която често срещаме при смартфони до 300 лева, че дори и при по-скъпи. Спомняте ли си колко неприятно се белеше и напукваше лайсната на флагманите Samsung Galaxy S3, S4, че дори и S5? Диагоналът на дисплея на Moto E трета генерация е 5 инча. И друг път в ревютата си сме казвали, че това е универсалният размер за смартфон. Достатъчно голям за работа и не прекалено голям, че да не можете да работите с него с една ръка или да се побере лесно в джоба ви, когато не го използвате. Резолюцията също е средностатистическа и отговаря на изискванията, наложени с времето в бюджетния клас – 1280 към 720 пиксела. Това води до 294 ppi, плътност на пикселите за 1 инч и 0,0865 мм, размер на всяка от точките. В резултат образите, които виждате, са достатъчно детайлни, а нежеланата пикселизация ще се появи само когато се вгледате продължително от съвсем близко разстояние. Панелът е IPS LCD, а цветовете, които пресъздава, са добри. Яркостта е много висока, което независимо, че дисплеят няма антиглеър покритие, автоматично елиминира проблемите с работата на открито под директна слънчева светлина. Има известна доза жълтеене на бялото и синеене на черното, когато се загледате под ъгъл, но това е съвсем очаквано. Да ви напомним, не тестваме телефон за 1000 лева, макар че и там, както знаем, подобни проблеми също не липсват. Приятна изненада, която откриваме, работейки с дисплея, е, че той притежава олеофобно покритие. Както и друг път сме казвали, то намалява следите от пръстови отпечатъци до минимум и ви позволява да работите с екрана, без да сваляте ръкавиците си през зимата. Преди време беше немислимо бюджетен смартфон да има Corning Gorilla Glass протекция. Днес обаче технологиите стават все по-достъпни и при Moto E трета генерация откриваме трето поколение на тази бронировка. Тя намалява значително опасността от счупване на стъклото над дисплея и появата на дръскотини, предизвикани от монети и ключове, когато носите смартфона в джоба си заедно с тях. Очаквайте и втората част на видеоревюто, което DigitalBG посвети на премиерният смартфон Motorola Moto E трета генерация. В нея ще разгледаме и тестваме хардуера на устройството, батерията и камерите. Ще видите различни тестови снимки и видеоклипове.